Здравейте! В това видео ще демонстрирам как да обединим различни селекции. Когато имаме по-комплексна снимка, в която, например, Pen Tool няма да бъде достатъчен да се изолира коса, ще се наложи да направим няколко селекции. Съответно няколко маски и тези маски след това да ги обединим като селекции, от които да направим една обща. За целта, първото нещо, което бих направил аз е да направя копия на този пласт, съответно да натисна Command или Ctrl-J, или да отида в Layer и да кликна Duplicate Layer. И на този Layer в Image Adjustments да избера Levels, например, и да увелича контраст. Тъй като изображението е малко по-зърнесто, има по-нисък контраст, мога да си улесня работата, като направя тези корекции. Това е Before, това е After и да го запиша като отделен слой. Първото, което бих направил, когато се налага да има няколко вида селекции, е да си направя копия на този слой. Тук най-вероятно ще се наложи да направим Select Subject, който няма да бъде достатъчен, за да се изгради контура на лицето. Освен това имаме ръка, която е с по-различно фокусно разстояние, малко по-блърната, по-размазана, както виждате, и за целта ще се наложи да направим три селекции. А именно една за косата, за която ще използваме Select Subject, една за тялото и лицето, където ще се наложи да нарисуваме контура чрез Pen Tool или Lasso Tool, и една за ръката, която държи микрофона, и там вече ще пипнем малко по опциите, за да постигнем желания резултат. Така че директно си правя три копия на леера, на слоя, който вече е копие, значи ще ми трябват още две, нали така? Едно, две. За да е по-лесно, тук пишеме hair, коса, този го кръщаваме body, тяло, а третият hand плюс mic, ръка плюс микрофон. Скриваме последните два и за да направим бързо селекцията, тялото отиваме в Select Subject и виждаме, че дефолт настройките на Photoshop ни селектират косата добре, но не е толкова добре и контура на лицето, както и роклята, може би, също така и микрофона. Точно затова си направихме три отделни слоя. Ако искаме да видим точно какво е селектирано от Select Subject, трябва да отидем да изберем Select или Lasso и да отидем в Select and Mask менюто, в което виждаме, че косата, тъй като е малко по-комплексна в това изображение, е по-скоро добре селектирана, докато в останалите части има проблем. Винаги е препоръчително да се използва може би 0,5, 0,7 Feather. Feather е лекото размазване на контура на маската, която ще получим след като натиснем OK. И за да сме сигурни, че така натискаме OK, имаме активна селекция. В панел Layers избираме Add Layer Mask. За да ни е по-лесно, съм направил предварително един слой, който е в неутрален цвят. Ще го сложиме под селекцията, която направихме. Оригиналната снимка я скриваме за момента, както и бекграунда, който след това ще използваме, тъй като в момента искаме да се концентрираме върху селекцията. Виждаме, че в косата детайлите са сравнително добре. Както знаете, винаги може да изберете Brush инструмент, Brush Tool, и когато е селектирана маската, не леера, тези 4 бели ъгълчета ви показват върху кое работите. Дали е маската или леера слоя. В случая искаме да работим върху маската.
бялото е видимо. Всъщност принципа на маската е това, че тя е алфа канал. Бялото е видимо, черното се скрива. Тук има малко проблем, който може да коригираме с помощта на четката и от Foreground и Background Color лесно може да превключваме между черно и бяло. Това са основните цветове, с които се работи върху маската. Така че когато е сигурно, че сме избрали маската, просто дорисуваме, като от тук може да си изберем четката, нейната твърдост и размер. Нещо средно, може би, ще бъде подходящо и така може да компенсираме това, което Select Subject не е селектирал коректно за нас. Ако кликнем с задържан клавиш Shift, може да изключим маската, за да видим оригиналното изображение и отново с Shift да я включиме. Така лесно разбираме, че тук липсва информация за целта. Отново ще избера четка с Shortcut B или от тулбара и си избирам Brush Tool. Тук вече може да изберем малко по-малка твърдост, по-ниска твърдост и отново с квадратните скоби с дясната увеличаваме, с лявата намаляваме. Може да рисуваме върху нашата маска и по този начин да компенсираме това, което липсва от косата. Накрая ще направим още по-финна селекция, но за момента това би трябвало да е окей. Що се касае до селектирането на косата, до изолирането на косата. Тъй като ще работим с няколко селекции, още сега може да махнем тази част от изображението, която няма да влиза в селекцията. Задържаме Shift, докато правим тези свободни движения за селектиране на частта от изображението, което няма да ни трябва. След като сме сигурни, че сме го избрали, отиваме отново в маската и единият вариант е да си изберем от Gradient Paint Bucket Tool и да кликнем върху това, което сме избрали, но така ще имаме едно сияние, един контур, тъй като при Select Subject се получава и добавяне на някакви полутонове. Затова натискаме Command Ctrl Z и отцветяваме с Foreground Color. Шорткътът за което е Alt или Option, Backspace или Delete. За да премахнем активната селекция, натискаме Command или Ctrl D и така ще имаме само една коса, по-скоро контурна коса, която след това ще обединим с останалите. За момента изключваме този леер и включваме отново оригиналното изображение, което е второто копие. Името е Body, това означава, че тук трябва да направим нашата селекция на тялото. Избираме Pen Tool, тъй като Pen Tool е най-комплексният инструмент за селектиране. И започваме да чертаеме по контура на лицето. Когато кликнете един път и втори път, получавате път между две точки. Ако искате да огънете този път, просто трябва да преместите, докато държите мишката. И така получавате по-акуратна линия изчертаване. След това, ако кликнете отново, виждате, че се получава права линия. За да я огънаме по този начин, който ни трябва, виждаме, че тук няма да е достатъчно просто да кликнем. Затова може да върнем една стъпка назад с Command или Ctrl Z и да кликнем върху последната изчертана точка и да задържиме Alt или Option. Виждате, че изчезна тази крива на Безие. Това са двете линии, които са около точката. С тях в последствие може допълнително да направим фина настройка на нашия път. И кликваме отново някъде малко по-напред, задържаме и огъваме. Това, че тук се получава
неравност не трябва да ви притеснява. По-скоро в някой случай е добре първо да се направи груба селекция, дори само да се прави линии, например така, която след това с Direct Selection Tool да коригирате. Един вид първо да си направите грубата селекция, която би изглеждала ето така. Не трябва да ви притеснява това, че не е точна. И след това да я моделираме. Мастерирането на Pen Tool е едно от най-сложните неща в Photoshop. Затова нека да го направим отново, като върнем няколко стъпки назад, Command или Ctrl-Z и да се опитаме да направим максимално прецизна селекция още в самото начало. Затова кликвам отново, прицелвам се, задържам мишката и огъвам. Кликвам отново, задържам мишката в другата посока и огъвам. Това не трябва да ни притеснява, че тук не е точно. Ако сбъркате, натискате Command Ctrl-Z, лека напредваме. Ако това, което виждате като следващ point от пътя, следващата точка от пътя не ви допада, натискате Command Ctrl-Z, отивате на последната точка и задържате Alt или Option, кликвате върху нея и след това започвате отново да чертаете. За да огънете, държите мишката и теглите наляво или надясно. Ето тук, например, се получава несъответствие. За целта натискам Command или Ctrl-Z, връщам, отивам на последната активна точка, задържам Alt или Option, кликвам върху нея и така получавам желания резултат. Много е важно, все пак, точно как се прицелвате, както виждате тук. Няма дори да съм избрал правилно, няма как да се получи, затова връщаме и избираме на ключово място, например тук. Тук се обръща след тази ключова точка ще имаме огъване вляво, а преди нея в дясно. Затова кликвам тук, задържам, огъвам, след това кликвам малко по-надолу, задържам, огъвам, кликвам тук, задържам, огъвам, отново тук. Когато прецените, че е добре, може просто да използвате прави линии. Това са последователни кликвания. Ето тук може да направим огъване. И тук също, само че в другата посока. Както казах, този път след това подлежи на корекция. Така че може да направим нещо като груба селекция, която след това да моделираме. С Command или Ctrl минус и плюс увеличавам или намалявам зум полето и стигаме до следващото място, в което продължава роклята. Натискам тук, увеличавам, докато е активен пътя с Command или Ctrl плюс. От тук си изчертаваме отново така както ни харесва. След това, ето тук има проблем. Натискам Command Ctrl-Z, задържам Alt или Option, кликвам върху последната точка и така правя една селекция, докато постигнем желаният резултат. Аз предпочитам да си направя винаги по-груба селекция и след това да я моделирам. Ще видите, че може и да се добавят ключовите точки, Anchor Points. Където е възможно, може да си ги направите в самото начало, а там където се налага след това ще бъдат модифицирани. Ето тук имаме проблем. Обратно завъртане, натискаме Command Ctrl-Z, кликваме с задържан клавиш Alt или Option и обръщаме завъртането. И така докато се срещнем с началната точка. Когато имате multiple selections или множество селекции, е много важно мястото, в което се засичат, да се оверлапва, т.е. да е сигурно, че между двете селекции няма да има празно пространство, тъй като то ще рефлектира в дупка в алфата. Така че в панела Paths виждаме, че вече имаме активен работен път. Връщаме се в Layers и избираме от Tools Direct Selection
Така, като кликнем върху вече изчертания път, първо може да хванаме една ключова точка и да я преместиме, а също така може да хванаме една крива на всяка точка и доста по-прецизно вече да си начертаваме контура, който ни е необходим. Имаме едно прескачане, ако така мога да нарека, и съответно от тук лесно може да го коригираме. Ако ни се налага да добавиме точка, отиваме в Pencil, избираме Add Anchor Point. Например, тук кликваме и вече имаме нова точка. След това избираме отново Direct Selection и може да боравиме с тази точка. В момента, в който успеете да постигнете максимален баланс, след това ще бъде много лесно да правите всякакъв вид селекции. Но понякога, както в тази конкретна снимка, се налага да се направят няколко вида селекции в едно изображение, за да бъде то по-достоверно. Затова ви съветвам да се концентрирате, да отделите максимално много време, ако се налага да добавите Anchor Points, докато изчертанието ви на пътя бъде максимално прецизно. Както виждате, кликам върху Anchor Points и върху кривите, които са двете опашки, които са отстрани. Когато се налага, увеличавам с Command или Ctrl Z. Ако се налага да изтриете точка, може да отидете в Pencil, да изберете Delete Anchor Points, кликвате върху точката и тя изтрита. За да ускоря малко процеса, ще прекъсна, докато изчертая максимално добре пътят на тялото и ще продължим с следващата селекция. Окей, вече имаме изграден готов workpad за тялото и за да го направим селекция, просто трябва да натиснем Command или Ctrl Enter и да отидем в Paths и от тук да изберем Make Selection. Тази селекция ние ще направим на маска, като изберем вторият леер и натиснем Make a Mask. Както виждате, нещата са малко контрастни и затова може да кликнем два пъти върху маската и от тук да моделираме федер, което няма да ни даде много добър резултат. Затова Command или Ctrl Z, избираме Select и отиваме в Select Mask, Selected Mask. От тук вече малко по-прецизно може да боравиме с федер, както и да върнем малко от това, което сме избрали. Мисля, че имаме добър резултат. Той винаги може да бъде коригиран след това, тъй като имаме работен път, но в момента, в който го направим маска,
След това варианта е просто да работиме, да рисуваме върху маската с бръщо или с ръчни селекции, за да не се налага отново да правим това, което правим в момента. Сега е време да направим и маската на ръката с микрофона, за да сравним дали си съвпадат двете маски първи, които вече сме създали. Може да включим и първия леер и виждаме, че тук има една площ, която не е част от двете селекции, от двете маски, затова може просто да изберем една от двете маски, да натиснем, да изберем бръшто и да увеличим малко диаметъра и да дорисуваме там, където не си съвпадат двете, както и тук. Вече ще се наложи да работим върху втората маска с бръшто, горе-долу с такъв харднес, само че с много по-малък обем. Флипваме двата цвята и дорисуваме. Тук, където е Select Subject маската, виждаме, че има нещо, което бихме могли да рефинираме и затова единият вариант е да изберете бръш и с него да рисувате, само че върху маската и с съответния цвят. Така лесно може да коригирате. Другия вариант е по-advanced, в който с Dodge или Burn в Midtones може да изчистите тези артефакти, които са се получили, тъй като наистина е много комплексна тази селекция. Така може допълнително да си поиграваме малко, ако искаме да сме прецизни. Изтриваме това, което ни трябва. В случая работим върху маската, както и тук, където има несъвършенство, отново да превключим към бяло, да намалим малко размера на четката и да порисуваме. Ако се наложи, ще отидем в другата маска. Ако задържите Shift, може да включвате и изключвате маската. Значи тук нещата трябва да станат посредством четка. Работиме с размера на четката и чертаеме. Изключваме тези две маски. И тук е време да направим същото. Разликата с втората селекция ще бъде в това, че тук ще имаме доста по-размазан контур на маската. За третата маска ще използвам Lasso Tool или по-скоро Polygonal Lasso Tool, тъй като аз работя по-бързо с него. А и тук няма да има нужда чак от такава прецизност, както втората маска. Включвам отново на бърз режим. Имаме вече и третата селекция, която не казвам, че е перфектна, но знаете, че винаги след това може да се върнете и да я рафинирате. От тази селекция, директно в третият леер мога да направя маска и да видим какво фаща тази маска, тъй като нещата не са добре, а още повече тук имаме по-различно фокусно разстояние. Отиваме в Selected Mask и започваме да работиме с опциите. Увеличаваме федер, виждаме, че тук започва да се появява част от фона. Връщаме малко, компенсираме тези несъвършенства, след това могат да бъдат оправени лесно с четката. Този микрофон е труден за изолиране. По-важно е да видим в основния контур дали няма някакви по-сериозни проблеми. Виждам как изглеждат нещата, от тук мога да си изключа маската. Натискаме ОК. След като имаме трите селекции, съответно трите маски, които мога да включа от тук, това, което ще направя, е да кликна върху маската с задържан клавиш Command или Control. Това създава селекция от маската. Да задържа Command и Shift и да кликна върху втората маска.
това ще добави към настоящата селекция и по същия начин с задържан Command или Ctrl-Shift да кликне върху третата. Така аз имам една обща селекция от трите маски, които съм създал. Ако нямам моделен леер, слой, мога да се върна на първия и тук да създам маска. За да видя как изглеждат нещата, ще изключа тези три леера, които съм създал, още повече те са с изкуствен контраст и ще включа оригиналната снимка. Тъй като имам един леер над нея, него трябва да го преместим отдолу. И така, виждате, че маската, която създадохме върху микрофона е с доста повече блър. Тялото е с единството, което трябва да направим е да изберем този леер, да кликнем маската, да изключиме и тук отново с пен или с ласото да добавиме обицат. Имате една прегъвка в шията, която може да изключите от вашата селекция. Така, отново задържаме Shift и натискаме върху маската. За да добавим към маската, трябва да натиснем Alt Option Backspace. Така това ще добави към нашата селекция. Тъй като тази селекция, която направихме сега, е с малко по-различен контраст на линията, може да изберем Tool Blur и да минем върху линиите, които маркират новата селекция, така че да уеднаквиме с тази, която има преди това. Зумвам, натискам Tab, така че да се скрият всички панели и менюта и така мога да видя всъщност там, където има проблемни области и съответно да ги коригирам дали с четката или с Dodge and Burn върху самата маска. По-важното е, че аз имам акуратна маска, там където обектите са в различен фокус, по-размазан контур и там където е оригиналната селекция с добър профил и там където имаме различна текстура, която може да направи единствено Select Subject, толкова прецизна. Винаги, когато си увеличите работната площ, може да видите в детайли дали всичко е наред. Ако не е наред, отново натискам Tab, за да излезна от това превю. Вече може да работиме само върху този леер, който съдържа общата ни селекция. И отново да кликнем с Shift и да включваме и да изключваме, докато видим дали всичко е наред. Ако нещо не е наред, избираме маската, натискаме Brush Tool, избираме си размера на четката и започваме да вадиме или добавяме. Ще изключа този неутрален цветен слой и ще включа един примерен бекграунд, който съм избрал предварително. Мисля, че нещата изглеждат добре.